да отбележим края на завършването на учебната година, да покажем какво сме правили през годината, направихме си изложба и да си пожелаем едно красиво и хубаво лято. И започваме. Не так хочется ребята, вместе с вами поиграть. Ну, коледные загадки попытайтесь отгадать. Кто с цветка на цветок собирает медок и, закончив дела, сразу в улей? Айде сега, кой ще отгадне загадката? Я още веднъж ще ме кажа. Кто с цветка на цветок собирает медок и, закончив дела, сразу в улей? Кой? Медок. Кой? Я мислете? Събираме. Цветок на цветок. Цветок на цветок. Събира от цветенцата нещо и веднага в кошера влиза. Кой е това? Чиличка. Пчела. На руски, нали? Пчела. Хайде, Тоня. Забравили сте си загадките. Над цветком цветок летает и порхает, и порхает. Что это? Над цветком цветок летает и порхает, над цветята кой лети. Една думичка, дето се я бъркате с една друга думичка. Опасна е слова. То ета. Най-трудните, значи съм си избрала загадка. Кой е това? Кой лети над цветята? Цяло лято ги има и са много красиви, ама много красиви. Какво е това? Бабачка. Пеперуди как е да разумим? Пеперуда как е? Бабачка, разбира се. Защо ми че ми казваш бабачка правилно? Что на небе взошло, подарило тепло, заглянула в оконце. Ета, ти не мисля, ти не слушат какво ни казваш. Какво ни пече? Какво ни пече, тук ни опече не искаш? То ета, солнишка, браво на Ивайло, солнишка, разбира се, слънце, ета слънце. Светит, сверкает, всех согревает. Светит, сверкает, всех се согревает. Пак какво е? Опять солнце или тоже солнце? Вьется лента на просторе, убегает прямо в море. Да, вече мислех, че тая няма да се сетите само. Вьется лента на просторе, в далечината се вижда обикновено след дъжд, убегает прямо в море. Какво се Дъга. Дъга. Как е на руски дъга? Радуга. Браво, Геви. Така, хайде, Ивайло, сега ще ни каже едно стихче. Хочу стать футболистом, спортсменом и артистом. Хочу и директора, но буду архитектором. Хочу построить круглые квартиры и дома, где окна будут круглыми, как солнце и луна. Что главное запомните, что в круглой комнате никто не сможет в угол поставить шалуна. Браво, Ивайло. Геви. Мы долго лето ждали, когда остёлый год. Все ждали, все читали, когда оно придет. Вот каникулы настали, до свидания, школа. Мы теперь уже с тобой встретимся не скоро. Здравствуй, поле лесок, здравствуй, небо ясное, здравствуй, море и песок, здравствуй, лето красное. Мы в речке будем плавать, на солнце загорать, лесную землянику малину собирать. В школе кончились уроки, перешли мы в старший класс. Полежат на солнцепёке, приглушает речка нас. Пусть спокойно в нашей школе спит до осени звонок. Здравствуй, травка, здравствуй, поле, здравствуй, солнечный денек. Благодарим деца, представителите. И тук сме поканили децата, които се представиха най-добре на конкурса последния, който беше за Юрий Гагарин. Госпожа Стойна Димова е удостоена с голямата чест да награди всички деца, които се представиха най-добре на този конкурс. Макар че ние преди това раздадохме дипломи и сме наградили всички други, които са участвали във всички останали конкурси. Тя ще ви каже откъде са наградите, кой ви награждава и се надявам до година с още по-голям ентусиазъм и още повече участници да имаме в конкурс.
Значи наградите, които се предлагат сега, т.е. се дават сега, са от Федерацията на Съюза на съотечествениците в България, Руско-българския клуб и Българо-руския клуб в Хасково. И тъй като тази година беше една от годините, в които се говореше за космонавтиката, за излитането на първия човек в космоса, аз разбрах, че вие сте направили тук някаква викторина. Такава викторина се е направила в училище Христо Смирненски, също така и в гимназията с изучаване на чужди езици Асен Златаров, където също се изучава руски език. И тъй като вие сте се представили най-добре, един е представителят от мъжкия пол, ще започнем с него. Награждава се Ивайло Иванов Пеник. Браво, Ивайло! Ивайло, върни се да може да снима тази така, като ти дава наградата. Да, ето грамотата Ивайло да се заповядайте. Кажи грамотата Ивайло, кажи я така. Обратно, моят момчет. Гений на трети. Браво. Започваме от възходящите класове. Във втора клас награждава се също Гергана Виктова Ектимова. Аз такова голямо желание всички деца присъстват, че... Даже разбрах, че в езиковата гимназия в Бургас бал за руски език е много по-висок, отколкото за английски и немски език, там където преобладаваха преди тези западните езици. Сега на 6-ти клас Антония дойде последна в училище, но се включи с най-голямо желание и прегърна целия град, за да изучава руски език. Така че тя заслужава специална похвала във всички проекти, които сме работили. Тонито участва безотказно. Половината табла са нейни, така че надяваме се даже да се остане при нас и да продължи с още по-голям ентусиазъм да изучава. И грамотата. Христо, 6-ти клас и Миленка също 6-ти клас. Сега, Христо Цървелов Христов, също за участие в активна дейност. И се обърнете обраба и браво! И специални благодарности на госпожа Ленгерова, която непрекъснато помага за всички проекти на двете деца, които работят и с нея заедно. Миленка също е от нейния екип. Така, Милена Александрова Стоянова. Искам да ги снимаш и тримата после, нека да ги имаме, пък и всички после с госпожата, просто искам да имам. Клас, най-най-естия клас. Не се бе аргумент, не се направя. Предполагам, че това ще го ползват някакви разговете. не знам вече. Да. Милена Стоянова Стоянова. Браво. Ето ви, тя този много мъничка и не се вижда. И с още по-голямо усърдие да... И Мария също от 11 клас. Мария също била във всички проекти абсолютно
И най-накрая също от Федерацията, Съюза на съотечествениците в България, Българо-руския, Българо-българския клуб в град Хасково, една грамота на госпожа Диана Желязкова, която по същия начин се включва в наистина нашите деца имат нужда да бъдат поощрявани, защото работят страшно много и с много голямо желание. И тук само 3 думички аз съм ви подготвила. На 6 юни отбелязахме Деня на Русия и едно стихче съм сложила. Тук само 2-3 думички ще ви кажа. Само в библиотеката по същия начин беше отбелязан Деня на Русия с участието на ученици от езиковата гимназия. Едно много хубаво стихче за руски язик. Выучи русский язык. Если ты хочешь судьбу перестроить, если ты ищешь отрадный цветник, если нуждаешься в твердой опоре, выучи русский язык. Он твой наставник, великий, могучий, он переводчик, он проводник. Если штурмуешь познание круче, выучи русский язык. Русское слово живет на страницах мир окружающих пушкинских книг. Русское слово, свобода и зорница, выучи русский язык. Това е моето послание към вас, деца. Благодаря ви за усилието и усърдието през цялата година. Починете си добре, съберете идеи и през септември започваме с нови сили, с още по-голям ентусиазъм да довършим това, което сме започнали и да можем да покажем още по-големи неща, нали? Така че много ви благодаря за всичко, което направихте през годината. Спокойно, хубаво лято и бъдете разумни през лятото, пазете се, карайте внимателно велосипеди, внимателно във водните басейни, защото сте много ценни за нас и ние страшно много ви обичаме. Всичко хубаво ви пожелавам, благодаря ви за всичко.